Национална агенция за сигурност Телепол представя типов конфигуратор за SmartSOT. Типов конфигуратор е инструмент, който калкулира цената за охрана. С типов конфигуратор се достига до цената за охрана с SmartSOT чрез отговор на 3 въпроса. Първо се въвежда името на населеното място, където се намира имота за охрана. Отбелязва се типа на охранявания имот – жилище, административна сграда, стопанска сграда или търговски обект. И остава да се избере само още едно нещо – предварително дефинирана ценова пакетна оферта за охрана с SmartSOT. Ценовата пакетна оферта се избира с чекване на малкото заоблено квадратче в горния десен ъгъл на полето за съответната пакетна цена. Най-отдолу автоматично се изписват 3 суми. Стойност на сигнално-охранителната техника, която се монтира в охранявания имот. Еднократни задължения и месечна такса за охрана. При типовият конфигуратор потребителят визуално се ориентира да избере цена най-близка до неговите очаквания, като цената за охрана с SmartSOT се избира между няколко ценови пакета.